Левски трябва да разцепи дърводелците от Борец Баня Лука на реванша в София. Big Daddy Gonzo Bambino. Всичките левскари с ножа между зъбите. Всичките левскари с ножа между зъбите. Всичките левскари с ножа между зъбите. Big Daddy Gonzo Bambino. Всичките левскари с ножа между зъбите. Здравейте, тук е Big Daddy Gonzo Bambino след равенството на Левски срещу Борец Баня Лука от първия матч в първия кръг на квалификациите в Шампионската лига, игран на градския стадион в Баня Лука. Най-честият коментар след матча е: едно силно полувреме не стигна на Левски за да победи. И да, до някъде е така, въпреки че искам сериозно да отлича няколко фактора, които също изиграха голяма роля. Левски излезе скован в матча и нямаше и помен от лекотата, с която играхме в контролите, и не от нивото на съперника. Тия дърводелци са най-много на нивото на Черно море в България. Въпреки слабото първо полувреме, Левски дори тогава доминираше, като ограничи Борец до едно положение, като изключим гола им, който беше провокирана грешка на Борас и Серафимов, но и такава, която можеше да й се избегне. Всъщност, Борас е барометърът за Левски. През първото полувреме беше бавен, муден, скован и играта на Левски просто не вървеше. Второто обаче, честно, нямам идея какво им говори Хулио на почивката, но играчите излязоха преобразени. Страхотно мачкане, хубави атаки, тотално ограничаване на атакуващата мощ на Борец и за жалост липса на късмет. Именно тънките детайли ни разделиха от победата. Удар на Кристиян Димитров беше изчистен пред гол линията след центриране от корнер. Перия не вдигна крака достатъчно в една от ситуациите. Бала закъсня веднъж след един чудовищен пробив на Майкон, а в друга ситуация по-рано просто не беше Роналдиньо в годините му в Барса, иначе това щеше да е гол, който щеше да се помни вечно. Борас също имаше една ситуация, в която стреля с левия крак, но вратаря реагира страхотно след един супер пробив на Кандем от дясно. Футболистите, които ми се иска да отлича, са няколко. Разбира се, ще започна с героя на матча Армстронг Кокофлекс, който се включи с огромно желание в матча, след като замени Косо. Супер настойчив, супер находчив. Този Окофлекс трябва да виждаме по-често. Акрам Борас също. Както казах, този играч е барометър, през второто полувреме се събуди и беше навсякъде. Това е голям футболист и лидер. И разбира се, Сержиньо. Нямам идея как този футболист се озовал в България, но за мен той има потенциал да се превърне в X-фактора на Левски. Няма грешна момчето, просто няма грешна. Страхотен поглед, мек глезен, гладък пас и доста добра работоспособност. Качества, които дай Боже ще го направят много важен за Левски, както за мачовете в Европа, така и в България. Нека да отворя и темата за Мехмет Тюркмен, главния съдия в матча. Просто безобразен. Накъсваше играта, но в същото време беше пестелив с картоните, не свири очевидни нарушения, като това, което Косо си удари главата в рекламните пана, след като ония латино-македонец Херера го тръщна като опитен кечист от WWE. Бате, кай ми как не го виждаш това? А какво да говорим за този кабриолета с номер 7 Юричич? 7 нарушения, 2 от които опасни в глезените на наши футболисти. То реално си беше зад жълт картон на горе-долу четвъртия фаул, а до края на полувремето, ако не се беше кротнал, си беше направил за гонене. Но не. Бай Ахмет от Турция незнайно защо позволи това и му даде жълт картон чак след седмия фал, след едно грубо влизане в глезените на наш футболист. Той кабриолет трябва да получи цялата народна любов на Герена. Отвратително противен рагач. И последно, но не и по значение, публиката. Поклон за великата синя публика, поклон за тези около 500 човека, които надвикаха около 10 000 селени от Баня Лука. Аз гледах мача пред сектора на видеостената, но дори беше странно как 5% от целия стадион тотално заглуши останалите 95%. Браво, уникално! Кажете и вие какво мислите за матча, смятате ли, че играхме добре, кой футболист ви хареса най-много, какви шансове запазваме за реванша, ще ходите ли на реванша? И разбира се, ако това видео ви е харесало, искате да гледате още такива видеа, както и за да не пропускате нито една нова песен в канала, абонирайте се за Big Daddy Gonzo Bambino, дайте един палец на клипа, а защо не и един хайп, за да помогнете на алгоритъма да предлага видеото на все повече левскари. От мен толкова, до следващия път и само Левски! Big Daddy Gonzo Bambino. Всичките левскари с ножа между зъбите. Всичките левскари с ножа между зъбите. Всичките левскари с ножа между зъбите. Big Daddy Gonzo Bambino. Всички
Всички телевскари с ножа между зъбите.